Да я знам как да ти кажа. Новите неща са ги махнали. Искам лев, Я да видим. Голото тройка съм вече 45%. Сега се оказах прав. Аре бе, Иво, де отиди бе? Вали го. Той изляза от Дискорда направо. Трябва му се обаря бе. О, чакай да дам маиджи бе. Тамо викам, че му звъня. Ало, къде си бе? Ще играеш ли? Защото излезе, нищо ни каза. Да ни начупи компютъра бе, а? Аз, Илко, Кодранов, цъкаме и и ранкет. Ей сега брата, правихме една игра, второ място, човек и бах ти. Този вик не бяхте брали, шарахме го убим, остана и. Ко викаш? Хубаво, добре, айде. Кой вика? Не му се цъка бе. Тей вика. Компютъра ги щупи, бе. А? Колко пита, компютъра ги щупи. Да бе, викам да не си натуши компютъра от играта. Аре, една победа. Ще пробваме. Да, ние де скочихме Да, бе. рискито. Не брат, не, няма като предния път. Рискито ли? Къде? Хубаво, сам скачаме. То сега ще скочат много хора тука. Ми падаш код дропи и вземаш първи помпа и минита и пие. Аз съм ход дроп. Да, тук се изсипа пълното лоби. Искате ли тук да я къщички? Дай къщи, дай къщи, защото деца сме. Та ще падайте с двете тук, че падай с павката. И ще ги убием. Не, тук само да вляза Авка. само и... Да бе, идвам ме. Тука по-отстрани съм заради оръжие. Помпа съм. Аз съм пистолет и Имам рифт. калашник. Имам рифт. Златен калашник някой да иска да ползва. Не. На тебе, Чакай, на ставам мен красти. се падна златна помпа, на тебе е златен калашник ли бе? Револвер имам. И аз съм с револвер. 2 пистолета. Хилнах минита. Отивам Дропваме да... тук едно мини. Там има ли нещо? Двете къщи. Чай се отчем втората да видя. Къде се? Аз си приемам да. Някой да метне минита. Метнах ти в къщата имаш. Хубаво ме си. 1, 2. Едно. Сега ще ако намеря още да. Не смея да отворя прозореца, брат, вятъра да не го изчупи. Ще ходя да съм бил. Да. Имате ли мат? Горе-долу имам 300 материал. То златния калашник, не знам какво ще отворя. Аре, виж, че направиха постройка. Чакай, то си възле. Това стреля отзаде. 16. 16 още жимат. Нокнат? Над нас. С пистолет ще го убих тоя, брат. И бах ти слабия. Някой идва.
Ей, те си мога бе, къде са бе, брат, аре бе. Чувам аз. Аз го паля. Къде отиде той? Не знам. Някой при мене. Мен ме атакват. Да идваме ли, Илко? Не. Че аз нямам патрони за помпа, имам 7 Чуй, патрона. не дей. Идвам към вас. Фейс, Стевчо, кой то е? Тука ще кемпим, чухте ли? Тука ще стоим докато не дойде за картата. Пия бидон. И, Ама гледай го как ходи убира, брат. Аз нямам нищо. Имам рифт. и аз имам реферата, но нямам хилно. Те се са проблем. Аре бе, брат. Биг проблем или? В курс. А не, вече имам метките. Какво цялата генерация? Не е биг проблем вече. Пик, там седи във въздуха, бе. Той не се държи на нищо, пък седи във въздуха, бе. Бах, това не са на игра. Брат, тос как му играх пистолет. 4 пъти по 20 му взех и умря. Някой калашник иска ли? Не, играй си го ти. Игра. Аз с калашника и едно кръв не му взех с пистолетчето го убих. Не с калашник си мога да играм, но... Ти поне отдалече. Едно кръв не му взех с този умрелия калашник. Оп, най-накрая минита. Някой иска ли минита? Я да едно. Аз имам клингър и имам. Обаче допвам пистолетчето, вземам стингърите. Го в количко. И си банки, неки. Big shot, easy. Павка ти бидон ли хилна, бе? Да. Ей, ба. От то се дед го убих. Да. Брат, не, дето той остана. Ще стоим тук докато с не дойде да вземе карче. Той трябва да дойде да вземе карче. А, да, идва! Някой при мене. Да, идвам. Къде бе, брат? Идваме, чакай, бе. Къде? 31, на бяла е. У нас дигнаха лад. Да. Нокнат? Си баня калашник, ти Тут вътре с храст ли малумника? То пада някъде към металите. Той е тук те, аз сега ще го довърша. Тук, на мене име. Мен ма тагва, хора. Къща, да. Рифнах без действа. На 4 на 4 умря. Де, преди полиция. Би демидж на нас ли, бе, вот? Двица нататък. Оставам калашника тук. Ще не мога да игра с това. Брат, ние кога ги правим 2 игри, бе? Той нашата постройка ли? Кой са били? На мен е един на едно. Трябва да го убийте. В къщата ма кемпише, на много малко е. Павка, влизай го, брат, сей се го джит. Ето, стеля, на лайк. Чупи, направо му влизай. Но това умря.
Изи, да, вземайте ми карта. Кодричо, има джигай. Аз убрах картата, бе. Не го убрах. Жив съм, бе. Дивам го. На 2 кръв съм. Брилчо, има джигай, бързо. Ще трябва да се върна, взема всичко. Защото има патрони. Те колко взема зоната, бе? Е по едно? Той е на 2. Дигай, давай. Ще го дигнем. Само ми трябва един мит. Аз нямам медкит. И аз нямам, аз се работвам фул. Това ма от зоната е буклук. Аз обаче трябва да бягам, защото ако им нещо ма хване. Коя къща беше, бе? Втората, дали? Да, втората. Аре, някак тук. Ес. Так, снимам. Дай газ на този Симпсон. Между другото има мъфт. Къде се съберем да го използваме? Аз имам. Оф, човек на мене. 60. Рифна. Къде е рифна? Къде бе, Павка? Нататка. Към къщи, към къщи. Да. На домата Идвай си. към мене. Да, идвай към мене. Аз ще рифна с моя риф тогава. Ела тук Не е. бе, не делаш ти. Еми няма, той е много надалеко той е. Верно много далеч. Той тук падна. Диги. Ако ме има, дигните. Не знам. Да, видях го. Ма, дигне, обаче, стройте има, дигайте. Кодри, строй. Давай, строй. Дай, Дигай ма. Найс. Аз го стакна едно. Дигай дабъл. Найс. Нямам кил обаче. Спок. Мислиш, че аз имам шули. Къде е този, брат? Оттам деца маркирал мастериш. Брат, оставя го на лане и шпилат. Просто някой дърво се скрил или някой кене. Чай да взема дансинг топката, бе. И бат, тук е бах ти, дедото е няма. Нищо е. Май на мене или? Да, на мене някъде го чувам. Е къде? Под тебе, тук долу. Крак! Не, риф на букука. Ей, сега ще го правя. Рифкам. Рисна ли? Добре. На къде отиди, бе? Къщата, в червената. При тебе ли бе? Аха. Ред. Има толкова... Мале, просто след такова те симчета правя. Вземам ганит лаунчера. Изчакайте го, той има приятел. Трябва да дой. Той е рифна. Толкова 2 дни бе, няма такива да... Няма, да. Зоната има, това е баш до мене. Брат, не мога цяла игра да го гоня този. Нямам патрони, имате ли за всичко? Патрони. Не, имам малко земка, има. Ми аз имам 6 патрона Не, за аз помпа. не ми трябва, За за какво помпа ти? ми трябва, защото съм с 3. Ми нямам, аз съм с 6. Ето помпа. Оп, човек май виждам. Къде бе? Да. Изчакай го, не го стреляй, Той има на цели. 2 пъти по 60. Къде е, горе? Да. Там е. Да. Она сплетна, бе. Аз се нокнах сам. Долу. Буби бомбичко съм. А, Ето. Някой Агрони ми летиш, трябва. някой летиш на там. къде?
Дайте, моля, дайте ми нещо. Айде да вкам я сама хами да намерим хил. Не бе, чакай бе, тук трябва някакви хилове, брат. Оп, бешот, изи. Тук няма ли на тази ведник машина, Да еба, бъгъла да ти игра с... Кой са би? Аз без да си как стрелнах. Обаче много добър комбо сме тримата. Ма чакайте малко, дай да ръпнем да се махаме, бе. Не бе, пазирите. То те или иначе няма какво да го правя, някой може да го вземе. Да, аз мога. И аз мога го взема. Нилкона, поне... Лака мене, просто да не се връщам назад. Елай тук да видим дали има Май някакви човек работи. зад Трябва да има. нас. Ако има някой мини или друго ми дайте, защото аз съм там бял. Да, бе, да. Изи ли? Твоята с хард игра, брат, така игра не съм виждал, бе. Някой ребутва. Ребутас. Ние нямаме нищо, брат. Оп, бигшот намерих. Я бе. Оп, още един там долу имаш. Намери ли го кода? Да бе. Оп, още един чест. Кажи резервират. Минита. Вземам. Търсите някакъв white hill, брат. Ми аз търся лайт, търся медкит. Оп, чест на мене чух. Бигшот. Зелена помпа. Павка бигшот за тебе. Къде, бе? Вътре. Ей там. Видях хора. Ей там. Ти ако си видял, ама виж на колко сме, брат. Павката е на лан и на лан кръв, брат. Тук има... Няма нищо в стене. Има някакъв white hill, бе, брат. Няма как да няма. Ня. Намерих толкова много бигшотове, ама white hill. Лайк ще убил. Няма, бе, брат. Да, white hill. Добре, къде? Ние сме зона, ние трябва тук да чуваме. Добре, не сме. Ня хил, брат, ти луд ли си, бе? Има, намерих такова... 50. Десятка пия ти. Поне съм до някъде фул, ама... Оп, намерих медкит. Браво, бе. Дева на папата ще стоиш. Не! Диджи, брат. Той там има хора. Какво да правя? Виж ми Че девиче. са изсипали са, бе. Да. Взех и медкит един. Ало 5 от 14, да, може. О, още едно ливче. Може да цъкаш, да. Да беше Дезла цъл... сме заиграли? Да. Той вчера... О, още един. Май е цъка, не знам. Ей, трябва ни на павката хил, брат, спешно. Търси. Ай, Квадър. тая игра без хил, бе. Деца отворени картини. Чакай, тук би трябва да има, май. Аре, влез вътре, ще има. Я чум да видя и тук да няма.
Че, баси е. Тук е Между празно, другото- няма нищо вече. Знаеш какво ще направя? Тук има такова оръжие, де спами. Нали го знаеш, но и с снимката патроните? Да. Тоест май тебе та имам, чакай малко. Онлайн ли Брат. се? Не. Те се стрелят някъде. Остават Аз съм 9. зона. Имам пратка на мене, брат. Са пратка със сигурно. Аз се сесим, че Аз ще рифтвам. Рифнаха. Аз бе, малумник. Оп, някой ма стреля. Мене. Долу, долу. А, да. Падна. О, има чък-джък. О, давай. А, в капи. Той розовото какво е? Ръка. Ръка. Да. А, в капи го. Чуле? Да. Бе. Мерси. Оп. Чай малко, че видях един. Къде снайпера? Та синята помпа, твоето бе. Моята е, да. Остана да ми я вземеш. Дай патрони за помпа. Чакай, ела. Аз тъпи. На мен има хора. Абе, Илко, стига бяга напред тебе, бе, брат. И ние после да те гоним. Добре, лак на мене, аз не съм тръгнал, гирашкам бикшот има. Чилни. Мисля- Аз искам просто да докато се стрелят, ние да ги стреляме страни да вземем киловите. Той го разбрах. Тук на мен има един. Той защо не може да бяга, бе? Нали са... къде? Тук на мен. Дай, спами. На едно. О, те. Граната. На едно. Оставя го да избяга, оставя го. Тук имаме луц. Трета. О, момчета, оп, човек. Имаме всичко, бе, брат, само чил. Дет. Дай патрони за РПГ, бе. Ами, за епиги нямаше. О, момчета, аз съм фул всичко. И аз те. Имам 6 минути даже, ако някой иска. Къде, бе? Как да няма патрони за РПГ, бе? Къде? Те 4 патрона, бе. Горе, на дърво, 33. Да, я мал фъска естествено. 33. Къде? Аха. Ето, На горе мене. на дървото. 20. 100. Пада долу. Добре. 20. Дет. Браво, бе. Оп, златен, лилав помп. Изи. Вземай. Хила. Вземам. Найс. Много се е добре. Патрони за РПГ имаш ли, бе, Илко? Искаш ли? Дай. Дръж. Тенк. Стигат ли? Да, бе, даже е бомба, 8 патрона си ми дал. Чакай, ние сме 4 само той ще кажа. О, изи. Дайте зона. Ами аз влизам. Чай, пратка имам горе. Отваряй, аз ще ти кажа къде са, ако стрелят. На дървото ли тя? Виждам ги, бе. Той не е ли човек? Чакай, стой. Стой да вземем пратката. Дяди ги, къде съм? Аз съм маркирал. Там май. Оп. Карас, вземам го. Дай снайпера, бе. Аз го играя. Вземай го. Аз си го играя. Колко са ще добре вземете? Оп, горе. 3, чакай. Къде? Ай да пика. Дет. Браво. Дет, найс. Нокнат? Хайде, уина. Стоп. Хайде, уина. Уина е от мене. Уина си от мене. РПГ-то върши работа. Уин на ранкет игра да направя. Ти да видиш.